Когато бях малък, най-голямата ми мечта беше да порасна. Да бъда като родителите си, голям и смел, готов за предизвикателствата, които ми готви живота, за реалността, за живота в големия свят, който ни заобикаля, заедно с всичките му недостатъци. Вече съм голям и се питам, защо съм желал такова нещо? Какво ли не бих дал да се върна в детските си години, където всичко е толкова просто? Един голям свят, пълен с мечтите на малките хора. Свят пълен с щастие, искреност. Свят, където лошото, реалността са мит. Където царува добрата фея и закриля всичките ни мечти. В какво да вярваме, какво е реалност и какво не е. Вярвах, че някой отцветява всяко едно паднало есенно листо. Вярвах, че балоните са небесните ангели, които идват на земята, за да ни подадат ръка в трудните моменти. Вярвах. Но когато пораснем, нещо се случва. Нещо се изгубва, навлизаме в истинския свят. Или поне си мислим, че е истински. Губим вярата в нещата, в които сме вярвали някога и не сме се съмнявали, че може да има друга реалност за тях. А защо трябва да се случва? Нима когато затворим очите си нощем, не си представяме какво може да бъде. Ако гледаме на живота с усмивка, по детски начин, който ни е карал да бъдем толкова щастливи. Някой някога ме попита какъв трябва да е човека, за да бъде герой. Отговорих просто, смел, за да изпълни мечтите си без страх. Добър, за да помогне на хората, които имат нужда да им се подаде ръка. Когато бях малък, мечтаях да порасна, да стана голям човек в големия свят, защото кой може да определи предела на съзнанието ти, на мечтите ти? Човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Ама колко е голям света? Я ми покажи. Е толкова. Колко? Много е толкова. Толкова е голям света, те ли? Да. Ама ти по-голям ли си от него или не? Да, голям съм.